Здравейте от мен, денят е прекрасен край, замислих се. Здравейте, няма да е тук. Не, аз ще се записвам на кубински танци, да заложа на друга. Така, както се казва в книжката с поезия на Светлю Витков, красотата е въпрос на светлосянка. Почти съм съгласна. Почти, защото има жени, при които няма абсолютно никакво значение откъде точно пада светлината. Те винаги си изглеждат перфектно. Заедно с нас сега ще бъде една такава жена, която е получила предложение за 3000 евро срещу 2 нощи с нея. Как е реагирала? Ще разберем от нея. Мис Плеймейт 2009 Златка Димитрова или Черната Златка. С подходящото деколте. Много се радвам, че здравейте, и аз радвам, че ваш гост. Заповядай. Сега познай къде гледаме. Кой приятно ми е. Сега Ива. Спомни се на реклама. Гледай ме в очите. Да. В очите казах. Да, в очите казах. В очите, да. В очите ме гледайте. Ще се опитаме така. Та, значи сега след... ти няма смисъл да говориш началото, защото ще трябва да се концентрираш. Добре, кажи, защо го направи? Защо го направих? Да си сложиш силикон. Държа да отбележа, че го направих заради самата себе си. Не съм го направила заради моят приятел или поради това, че всяка втора българка е жена в света вече с силикон. Направих го заради себе си. Аз се харесвам. Доста се харесвам. Предполагам, че не е една така хубава жена. Висока, аз съм висока жена. Защото един бюст така хубаво стои. А резултатът е просто уникален. При мен. Имаше хубави гради, смисъл. Аз също така гледам там. Но, ти си имаше големи, ти си имаше всичко. Големи чак? Не, в момента са ми големи гърдите. Има хубав бюст, да кажем. Да. Преди самата ми така операция и това да реша на 100% да се оперирам, доста го дискутирах това нещо, особено с моите близки, с моите родители и всички бяха на мнение да не си правя. Но аз така... Майка ти как реагира, като ти каза, мамо, аз ще сложа силикон? Майка ми, знаеш ли, майка ме е свикнала с мен и моят характер. Аз съм доста своенравна. Аз съм човек, който сам се взема решенията. От малко съм така. И тя е свикнала с този мой начин на живот. Така че никой не е в състояние да промени моето решение, ако съм го взела на 100%. Аз това решение... Ти не задаваш въпрос да го направя ли, а казваш, мамо, ще го направя. Да, казвам, прави го и го правя. Това е точка. Тя е достатъчно голяма, въпреки че изглежда малка. А доктор, ти доволен ли си от резултатите? Да, съм доволен. Доволен? Доволен съм, да. Златка имаше един бюст, който беше с така наречения капковиден бюст. Тя искаше един бюст, който да бъде с по-пълен горен полюс. Капковиден ето надолу така. Тя искаше един бюст, който да бъде... Баловинен, нейният баловинен да бъде. Не, тя искаше този бюст, който има в момента. Искаше бюст, който да бъде с едно пълно деколте, с по-изразен горен полюс. И това е резултат. Добре, ти можеш да моделираш деколтето? Разбира се, в зависимост от имплантите, които ще използваме, се получава и различен резултат. Може би, за да не обясняваме точно така с ръце, да видим снимки. Ето. Това е след. Да. Тя си има горен, определено има горен релеф. Преди или след? Това е преди. Това е преди. Също е преди. Това е преди, да. Първата снимка, която видяхме, не разбрах. Първата снимка е след... Момче, кой е? Това е приятеля ми. Това е Благой? Да. С него ще имаш... Да. Благой доволен ли е сега от... Да, доста. Това е след. Това е след, да. Но това е 4-5 дни след операцията, така че все още има отток, който ще спадне след време. Колко време вземат нормалната си, в смисъл окончателната си форма? Аз знам, че трябва да умекне нещо. Да, окончателната форма е след около месец и половина. След около месец и половина. Да. Имаш ли притеснения? В смисъл, аз съм чувала от мои приятелки, които са си сложили, че ги е боляло от седмица, след това не са могли да шофират, имали са нужда от помощ, сега Благой, примерно, слагаш ли те във ваната, вадеш ли те оттам? Знаеш ли, единствено, от кое се притеснявах, от опойката. Да не се събудя, някакви такива мисли ми дадат в главата. Нормално е, да, като нещо... В смисъл, аз го правя това нещо за първи път. Първи път се подлагам на пълна опойка, но пък държа да отбележа, че не само резултатът е перфектен, не самото ми възстановяване. Аз се възстанових... Аз станах на втория ден. Възстановяването ми мина много бързо, неочаквано бързо. Смея да кажа, че вече съм 2 седмици с новия си бюст. Се чувствам много добре. Абсолютно всичко се правя. Една седмица след поставянето на бюста и тя дефилираше на едно претапорте. Да. Имаше едно с булчинска рокля. Днеска пише във вестниците булчинска рокля. Което ме кара да си помисля. Че е време с Благой
Да вземе нещата в свои ръце. Има ли нещо? Да, това е след незбълченска рокля преди. Ще има ли сватба след тази изява? Не. След тази. Още сватбата за мен е много сериозно нещо и колкото и банално да звучи, аз се придържам точно към тези неща, че за мен сватбата наистина е много важно нещо, много важен момент от живота. Сериозно. Сериозен е, но има още смисъл. Има още да се зрее. Да, има още. Той ти първа почва, смисъл сега и почва да тренира доста усилено, има доста ангажименти за това, че още не мислим за толкова сериозни неща. Нека да не прозвучи като който си сложи силиконови гърди, след това веднага се жени. Не сме търсили тази причина за да не стане така. Отива много добре на булчанската рокля. Да, определено много добре ми стои бюста с булчанската рокля. Несъмнено. Много добре. Кажи нещо повече, как премина възстановителният ти период, как премина операцията, за да пациентите се интересуват. Единствено това, което чувствах по-странно, но не е болка. Както каза по-рано доктор Енчев, това е нещо като мускулна треска. Тук в областта на гърдите. Да, в областта на гърдите малко и гръбчето ме понаболяваше. Проста причина, че спа в момента само по гръб по време на възстановителния процес. Не е възможно да спи по корем. Аз няма да мога да спа. За 3 седмици. Край, като акула. Защо като акула? Нали, едни... Това е гърбатки. Колко те боля? Не, нямах болка. В смисъл болка нямах. Може да се каже, че опъване, дискомфорт някакъв, но болка нямах наистина. А не ти ли тежи повече сега? Знаеш, от начало ми тежаха. Все пак това е доста 840 кубика, се не е малко. Може да си обясни за нашите зрители, защото има много въпроси. Че са 400 и 400, а не по 800. Не по 800, да. Тяхме да го разкрием веднага. 420 и 420. Това обобщим после. Да. Извинявай. Това си го казахме. Разяснихме този казус. Защото доколкото знаем, и басове са се хващали на тази тема. Дали са 840, 860 или по 420. Така, това вече го Здравейте, денят е прекрасен. Говорим си за пластична хирургия, за красиви бюстове, като този на Златка. Между другото, преди да влезеш точно, споменах нещо, което бях прочела за теб. Ти ще кажеш дали истина? Те доста неща се пишат. Винаги се пишат доста неща. Част от тях изобщо не са верни, но 3000 евро срещу 2 нощи с теб, на което ти си отказала категорично. Истина ли? Да, това е истина. Така това е преди или след 420 на повсяка? Преди след е вече 4000. 4 повече. Сега ще го вземат мерите. Ще почна SMS-ите да получаваш. Няма как, вече 4 пъти си сменях телефона. Обяснение. 4 пъти си сменила телефона. Заради неприлични предложения. Да, 4 пъти си сменях номера. Добре, честно да ти кажа, как смееш тогава да слагаш още? Или смисъл, не още, как смееш да слагаш? Няма нищо. Абсолютно да. Пази ли? Абсолютно как. Ма не, те сами като знаят, че багата смете, просто не се опитват. Моля? Всички така му викат. Багата. Да. Той е такъв спортист. Да, то съм бит. Абсолютно, да. Ето го. Кажи, обясни за тези... Той ревнува ли те много? Не, ревност няма, тъй като си имаме много доверие. Колко 3000 евро на доверие? Не, стига за 3000 евро. Кажи, какво става въпрос? Какво смисъл? Това не става, нали, пряко, чрез човек и ми се обадиха и ми предложиха. Аз отказах, това е. Няма политик ли беше? Не ми казват. Имаш ли предложения от политици? Не, нямала съм. Вече нямам никакви предложения, да ти кажа, по простата причина, че... Багата те паси. Не е само аз. Това предложение държа да отбележа, че го получих преди да се запозная с багата. Това стана непосредствено след самия конкурс Playmate и не мога да разбера това така мислене и изкривяване на хората с възможности, с пари, защо се мисля, че всяка една жена станала Playmate или мис могат да я притежават срещу дадена сума пари. Нямат. И има и такива момичета, не го крие и ще бъде супер глупаво и банално да го кажа, че не е вярно. Но не се отнася за всеки. Но не се отнася за всеки. Аз съм така доста, как да го кажем? Не казвай консервативна. Не, консервативна не. Да кажем сериозно. Имаш си приятел, разчиташ на него, каза, че той не е ревнив. Ти самата ревнива ли си? Аз съм малко ревнива, естествено. Би трябвало да има тая ревност. Златка? Предполагам, че и той е малко ревнив. Златка?
Златка? Може би е дал обед. Само Златка и не. Това е чисто съвпадение. Само да кажем, че предишната приятелка на Багата, на Благой, беше русата Златка. Да. Какво сега вече плеймейт? Има ли контра между вас? Това просто няма никаква контра между нас. Напротив, да, абсолютно чувство съвпадение. Съвпадение това, че станахме двете плеймейт. Искам да кажа, че разликата при мен е, че тази година станах на второ и на първо място, така че мога да се кажа, че лекичко се по-откроявам. Откроявам се от това, че косата ми е друга, откроявам се по това, че... Ние очакваме скоро една червена Златка да се... Не, няма начин. Аз малко съм си посветила косата, малко ме червенее, така че няма нужда. Златка професия ли? Знаеш ли, тази така професия Златка беше измислена, защото това наистина е измислено от Златка Райкова, но не от мене. Аз не практикувам такава професия Златка и не знам какво означава професия. Казват и държавата на златките. По някакъв начин ви слагат като знак за нещо. Слагат по точно знаменател, защото чудят се вече какво да измислят. Просто стана и съвпадение на имената ни при Playmate и точно поради тази причина не искам да ме слага под общ знаменател с Злати, тъй като ние сме много различни двете с Райкова. И държа да отбележа, че при мен тая професия Златка е нещо много чуждо като понятие. Не знам какво означава. Това е твоята професия. Ти какви амбиции имаш? Знаеш ли, завършила съм финанси, имам съвсем други амбиции, да се занимавам с медия. Правя всичко възможно всеки път. Какво? Ами, журналист съм в BeLive и в момента си имам даже продуцент Николай Бареков. Пишеш за него? Ами, по-точно всяка сряда имам рубрика в неговия сайт BeLive BNews Златното момиче. Отделно всеки четвъртък си имам онлайн предаване, което в последствие се надявам да стане телевизионно предаване Нежна стража. Това ти е идеята. Това е менеджер, така? Да. Аз сега вече ти предлагам да видим твой летящ старт, откъде тръгна. Окей, добре, идеално, супер. Ще вляза и ще ги направя на дроп с сърма, ще ги направя. Не бих желал дори. Изобщо ясно ти как трябва. Гледай си как да изтръвам пуската. Добре, моля ти, да изляза и да бъда. Не. Добре, че Не знам, Добре, че имаше кой да хване пушка. ти си войн. Ловец, вожд. Това бяхте с лобенете в шоуто на Слави. Искам само да кажа нещо, извинявай, че те апострофирах, те прекъснах. Не, поясних само. Да, искам да кажа, че това е единственото шоу до този момент в моя живот, където мога да кажа с чисто сърце, че ме е размивало до сълзи и толкова често... Той продължава да ни разсмива. Абсолютно, просто такива спомени имам, че благодарна съм на Слави Трифонов и на неговия екип, че точно мен и моята приятелка избраха да участваме в това реалити. И искам да кажа, че благодарение на това реалити обиколих цяла България. Искам да кажа, че полезно това реалити. Едно друго реалити, в което само сега ще кажа абсолютно новина, която се нарича "Това е живота", нашия формат на BTV, който всяка събота от 4 часа ви запознава с живота на обикновените хора. Това ще бъде нашите момичета, плеймейтките. И кой ще бъде там? Златка! За да се смееш така, защото си много непосредствена, затова просто харесваме. Ще имаме възможност да я гледаме от есента. Наистина много успех пожелавам, а пък тъй като имаш идеи и за допълнителни телевизионни изяви, изявявай се. Дигай рейтингите, здраво и... Да, нали? Не само да се казва и гърдите, и рейтинга трябва. Благодарим ви много и на двамата. И аз благодаря за